Здравейте. Може ли да извикате Джибетринка? Тя има днес празник, нали? Да, бе. Заповядайте, заповядайте. Идвам. Навънка ли ще я викам? Добре. За много години. Ми е приятно. Здравейте, няма как да ви. Заповядайте, влизай. Ясно се случва, идат деца да сурвакат. Пък днеска ги няма. Заповядайте, влизай. На къде? Надолу, чакай да светна лампа. Плечки надолу. Айде, влизаме. Чакай да светна, леко много внимателно, така. Тя да се събуди. Я да видим какво ще стане. Дай го пред. Пред, да. Дитке! О! Няма, какво стана? Добър ден! Добър ден, здравейте. Не ни Агенция познавате? Мариана Роса не ни Заповядайте. Вие прати ни един специален човек, който много ви обича да ви изненадаме днеска на вашия празник, да сте жива, здрава и много щастлива. Гледайте, този букет ви изпращат и една прекрасна торта за празника ви. Много ви благодаря. Значи вас пратиха за трошия. Това ли беше повода? Или Бога сега и Оле, си красива. С роза специално. Много ви благодаря. Ще ви я сложа. От сърце ви благодаря, Оле. Имате си ето един календар ви приготвихме. Айде после ще ви го покажа. Нека първо да видим от кого е. Сега ще отиде съпруга ми. Още ли изненади има? Да. Тези деца. Оле, много съм щастлива. За бабо ще дойде една колечка да я надееш трошия да не прати. Внучката е в Бургас.